Новата ми книга Стани про на FIFA 21 е тук. Ако искате, можете да поръчате от описанието, а ако сега използвате код STANISLAV5, ще имате и 5% отстъпка. О, здравейте, фараони, как сте, как е положението? Добре дошли в моя канал, аз съм Стас, точно така. FIFA 21. Сега сигурно си казвате, какво? Той пак качва FIFA 21, как е възможно? Да, може би и знаеш, защото не съм цъкал FIFA от 100 години. Но ето, че драфтовете се завръщат и не само това, но скоро ще има и слепи драфтове. Ако искате още много такива видеа в канала, отдайте по един лайк, а новите, ако искате да не изпускате следващите видеа и стримове, стримвам почти всеки ден, можете да се абонирате, като цъкнете червения бутон на абониране. Бързо, лесно, полезно. Цъкнете си камбанката, за да получавате известия всеки път. А ако искате игри на много ниски цени, можете да поръчате от първи линк в описанието, G2A. Ако си купите нещо през моя линк, така ми помагате и на мен, за което съм ви много благодарен. Има игри за PlayStation, Xbox, компютър. Винаги, когато си купувате нещо, гледайте дали може да се активира в България. Якото е, че когато си вземете игра, не трябва да чакате много време за диск, защото направо получавате код, активирате го и цъкате. Ако си купувате нещо от Озон и искате да ви е по-евтино, можете да използвате кодовете ми за отстъпка. Те са два. Единият е Станислав 5. 5% отстъпка на всичко сайта, без електроника. Този код става и за книгата ми Стани про на FIFA 21, а другият код е Станислав 3. 3% отстъпка на електроника. Сега, направо взимам джойстика и да почваме, някакво се бавя. Чак ми е странно. Не мога да повярвам, че цъкам FIFA. Сигурно ще съм много слаб. Формация. Да видим. Може би... Айде, 4-2-2-2. Сега, капитана. Ууу, започваме с Ансу Фати 92. Окей, много интересна карта. Видим друга нападател. До Ансу Фати. Добре, имаме се пак за кемистри. Така. Продължаваме. Това може би ще е драфт от Испания. Или взимаме Juan Mata. Окей. Така. Какво става тук? Може би Родри, защото ще има и с Mata, и с нападателя, но... Да, взимаме Родри. Окей. Все пак кемистрито е важно. Погба. Не. Всъщност, направо взимаме Каналес. Какам. Видим. Кевин Деброй. Не имаме също така Бруно. Но. Много испанци. Да, тук най-вероятно ще трябва да взема Луис Алберто просто за кемистри. Продължаваме с защитниците. Варан. Мале, тази карта също е много добра, но просто... Няма как да я вържа поне за момента. Тук взимаме Варан. Дай. Защитник от Испания. Не, но... Мисля, че... Горе-долу и така стават нещата. А един вратар от Франция. Няма такъв вратар, но има от Реал Мадрид пък, което е много добре за Варан. Взимаме Куртуа. Супер зелена връзка с Варан, лавбек. Лавбек. Тук... Обаче, да, десен бек. Арно 87, Уолкър 85, но тук общо взето само Куадрадо. Има някакво кемистри, май. Точно така, взимаме Куадрадо за момента. Айде видим вратарите. Окей, продължаваме. Може би защитник от Испания ни трябва. Десен бек. От Франция е, но няма да помогне. Но Милитао всъщност. Айде тук да вземем Милитао. Да направим така. Бам. Кемистрито е 100, но ми трябват малко по-бързи играчи. Марсело. Ето прозиваме Бисака. Какво става тук? Бруно 89. Тиньо. Взимаме Бруно за момента. Оп, не тук. И правим така. Бруно ще е на 4. Всъщност не е, Бруно ще е на 4 кемстри. Може би просто Бруно ще влия след първата минута. Така, какво става тук? Айде, няма ли някаква икона, нещо да пусне за кемстри? Тоест ние си имаме 100 кемстри, но... Салах пак за супер съп. Може би ще разчитам просто на супер селове. Така. Окей. Пак казвам, трябват ни малко по-бързи играчи. О, Депай! Стърлинг също така. Но тук ще взема Депай. Добре.
Нойер. Стърлинг взимаме. Не. По-скоро, наистина, доста играчи влиза като супер силове. Както и тази информация без крила, няма значение. Айде, няма ли поне една икона? Къде се тая? Мале, няма да има нито една икона. Тук взимаме Хакими и явно ще разчитаме на Ансу Фати. Така, планът е след първата минута Луис Алберто остане CDM, след това да сменя Родри и Хуан Мата. Даже може и на Патля, може направо да направя 3 смени. И ще влезнат най-вероятно Депай, Салах и може би Стърлинг. Айде имаме опонент за първия матч. Леле. Две икони плюс Тимо Дидер Дебройне. И не само това, Рашфорд Информ. Информ, Салах. Ма не, много, наистина много по-добър отбор от нашия. Нямам никакви очаквания. Мале, много ми е странно. Толкова много време не съм цъкал. Супер странно е. Добре. Айде! Повеждаме! Окей. Добро начало. Добре. Перфектен пас. Айде, това трябваше да е 2-0. Какъв е този пропуск? Някаква преса можем ли? Можем! Окей. Отново не е лош пас, това трябва да е 2-0. Даже може да има рейдж квит, не знам как. Точно така. Изненадан съм, честно казвам, защото нямам абсолютно никакви очаквания за този драфт. При положение, че толкова време не съм цъкал, даже ми е странно в момента, като държа джойстика, но време е за втория матч. 94 chemistry, 87 рейтинг. Мане, Салах, Бруно Информ, Канте. Интересен отбор. Ансо. Пре. Не, тъпо ще така повеждаме! Леле, къв то пропуск? Ни сме? Айде, де, човек! Айде! Не, нереални. Не, това е било засада също така. Имаш ли засада? Айде, де, тъпо прехвърлях, защо? Мале, много положения. Предната атака, Фати. Мале, кога подаде? Кога му дадох да подаде, човек? Нереален дилей. Депай. О! Депай! Мале, това беше уникално. Уникално повеждаме. Ето, че и финтовете не сме ги забрали много. Лошо. Да, 1-1. 2-1. Добре до този момент. Салаха, греда! Не, това е нереално, човек. Напишете в коментарите какво мисля, това е нереално. Не е блокирана. След това късмет, че топката остана в нашия отбор. Това си беше късмет. Луис Алберто, вау. Айде, извеждай. Три на две. Дуспа? Е, това не виж ли дуспа? Лошо. Нямаш ли засада? Не. Трети такъв гол. Айде, Салах сам. 4-3. Не. Окей, 5-3. Let's go. Скача. Няма засада, май. Брат, какво се случва с топката, бе? Какво направи от тема топката? Леле, корнер.
са изпълнени. Контра. Айде, Ансу! Давай, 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 давай! Сам! Не. Много глупо изиграх ситуацията. Добре. О, супер! Това трябва да е 6 на 3. Let's go! Ето го шпагата. Мале, получи се. Калинч мача е решен. Мога да рискувам. Край! Не знам! От толкова време не съм цъкал FIFA определено, не съм очаквал да играя полуфинал, но да, време за полуфинал. Ново тилно да е Кевин Дебройне. Добре, Бруно 91, виждаме Вернер и Варди 86. Фати. Това май ще е дус всъщност. Напишете в коментарите между другото какво мислите за пропуска. Да, дуспа. Айде, Ансу. Окей. Депай. Едно нула. Грешка. Айде, айде сега не аз стигна до топката. Леле, леле, леле. Мале, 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 мале. Колко ще изпускам този мач още? Още един шанс. Вау! Вау! Вау, вау, вау! Окей, 2-0. Супер. Много добре, това трябва да е трен... Две гриди! Две гриди! Леле, леле, леле! Е, това беше вече. Мале, то паше... Мале, ако мине то паса. След тия две гриди... Какво? Напишете в коментарите какво мислите с двете гриди. Уау! Уау! Ансу! Най-накрая гол. 3-0. Е, топа ще мине. Прекалено много мръдна вратаря. И рано също така. Виждате стискат след първото полувреме. Няма нужда да коментирам. Мале, това ще мине. Не, това ще е втори удар, втори гол. Айде. Добре, 4-0 трябва да е това. Депай. Мале, тая карта на Ансу Фати. Депай! А, прикалих! И все пак ще е гол. 5-1. Ансу Фати. Мале, колко е бърз. Колко е бърз тази карта на Ансу Фати е просто един път. И това май ще е рейч квит. Или не. Точно така. След толкова много време, финал. Честно да ви кажа, очаквах да падна дори първия рунд, но... Окей? Финал ще игра срещу двама, между другото. 93 Меси, Караско също така, 95 Кемистри, 85 рейтинг. У, шанс! Перфектният фин, само цели вратата, гол, повеждаме! Мислих, че ще продължи сключването. Айде, айде бе! Айде би та топка бе, човек! Лошо. Лошо, лошо, лошо. Вау. Супер, Фати. Не, не. Тези гриди, този драфт. Паса! Кога подаде, човек? Мале, нямам думи за пропуск след това, но кога подаде? Кога подаде?
Даже не се изневих толкова на пропуска, колкото на Дилея човек. Подари след 150 часа. Вау! Вау! Вау, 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 вау! Грешка. Айде, де, 100 часа се обръщаш! Тук малък смет. Мале! Мале! Човек! Това! Това не се случва. Това... Човек! Човек! Какво? Какво? Какво се случи? Окей. Депайски. Депай. Три на две. Не знам как. Али, не бе човек, какво е това? Майко, това засада, нали? Или не? Много по-рано трябваше. Много, много по-рано трябваше да направя паса. Трябваше да се завърти, да забрави топката. Сега отново се върти, какво се случва? Победа! Вау, не знам, не знам как спечелих този драфт, честно. Въпреки че, според мен заслужени победи, но казвам, че не знам, понеже от колко време не съм играл. Наистина не знам от колко време не съм играл в драфтове, в Food Champions, 2-0-6 на 3, 6 на 1, 3 на 2, айде да видим наградите. Добре, окей, прием Gold Players пак и Mega Pack, да видим, ще има ли Walkout? Тук няма локаут, направо скипвам и сега да видим мега пака. Поставям джойстика. Локаут! Локаут! Това е май шампионска лига, не? Това ще е 84. Локаут, но... информ! Окей, 10 000. С това ще завърши днешното видео. Надявам се, че ви е харесало. Напишете в коментарите какво мислите. И да, най-накрая отново драфт канала. Ще се видим отново съвсем скоро. Чао, чао!